Ето ми опа. Пеперутка. Ще разкажа една есенна приказка. Една нощ в гората се случило нещо много необикновено. Най-напред всичко стихнало. Не се чувала песента на птиците, които всяка сутрин будили гората. Слънчев вместо да огрее щомните си лъчи, се вгушил сънливо в пулкавите облачета. Хайде да чуем какво се е случило. Седнете. Бялата си пелерина гъста мъгла, но това било много за кратко. Слънчо се събудил и протегнал лъчи. Мъглата се разпръснала и тогава всички животни изскочили на поляната. Но чудо! Цялата гора била преобразена. Дърветата греели в есените си бадри. Жълто,
Хайде и ние да се разходим до гората и да видим какво е станало. За това ще ни помогне една песничка. Мамо! Голям кръг, голям кръг. Минете назад, назад, назад. Листичко падат листата, падат по нашия път. Вятър, после всемирният вятър, весело в кръг се въртят. После всемирният вятър, весело в кръг се въртят. Кръгче свърши се топлото лято, върти се кръгче. Птиците литват на юг, хващаме се на кръгче и се върти. Свърши се топлото лято, птиците литват на юг. Хайде навътре сега. Ето последното лято назад, с Богом си взима от тук навътре. Ето последното лято назад, с Богом си взима от тук. Кръгче. Тихичко кръгче падат листата, падат по нашия път. Вятър, после всемирният вятър, въртим се, весело в кръг се въртят. Ръчичките долу. После всемирният вятър, въртим се, весело в кръг се въртят. Ръчичките горе. Към мен, насам, поклон. Ето, че пристигнахме. Я се огледайте. Виж дърветата какви са, жълти, розови, червени. Кой така ги боди са, кой им даде те спремени? Златокоса и засмяна, с кошничка в ръка, с шарената си премяна. Идва есента, на работните топани праща дъждове, а на всички мълчугани вкусни плодове. Веселите птички литнаха на юг, жета и боички, есен идва тук. Веселите птички литнаха на юг, жета и боички, есен идва тук. Тръгна по градини, склонки и цветя, вретрата мине, всичко шари тя. Тръгна по градини, склонки и цветя, вретрата мине, всичко шари тя. Да, наистина, през есента природата става много красива. А сега ще разберем какво знаят децата за есента с играта Есенни багри. Какво, деца, става с листата на дърветата през есента? Йони Живкова? Йони Колева? Падат и стават жълти. Добре. Има ли дървета, на които листата никога не пожълтяват и не капят? Катето? Бабчетата и елхите. Браво. Точно. Браво. Божидарка да каже, къде отлитат птичките? Птичките отлитат на юг. А кои птички отлитат, не? Търкелетия и ясно. Браво. Браво. Степчо, какво е времето през есента? Студено. Студено. Добре. И още какво след? Какво често вали? Често има мъгли. Има мъгли сутрин и какво? И вали?
и вали често дъжд. А с какво са облечени хората през есента? Маги? Маги? С топли дрехи. Точно така, браво. Браво! Алени листи звънят, падат по пустия път. Есен върви през гората, трупа листа по земята. Есен върви през гората, трупа листа по земята. Всичко се гони за сън, мравките стария път. Чувам пред всяка траума, неща кожуха си трупа. Чувам пред всяка траума, неща кожуха си трупа. Гората деца е дом за много животни. Ние знаем много за тях, за това къде живеят, с какво се хранят и как се готвят за зимата. Сега ще си изиграем играта в гората срещна. Хайде, ли кого срещнахме в гората? Мечо. Гората. В гората срещнах Мечо. Той се храни с мед, риба, с плодове, спи зимен сън. Тялото е покрито с козина. Браво! Яна. Виждай такава съм. Яна, кого срещнахме в В гората? гората срещнах катеричката. Тя се храни с жълъди, орехи, лешници Къде живее Катерина? на дървото в тралупа. А как се приготвя за зима? Като се събира храна по кралупите, тя има червеникова кафява коза. Тя има дълга опашка. Браво! Светли, не съм казала още, може да не си ти. Кого срещнахме още в гората, Светли? Срещнах тарале. Тялото му е покрито с будали. С какво се храни? С гъби, плодове. Спи ли зимен сън? Да. Кажи, таралежа спи. Таралежа спи зимен сън. Добре, браво. Тифо, кого още срещнахме в гората? Тук като дойдеш, тогава ще знаеш. В гората снезнах комалис. Така, с какво е покрито тялото на комалиса? С коза. Спи ли си място? Не. Не спи зимен сън. А с какво се храни? С кокоси. Сега най-важното ще кажете. Кога се подготвя за зимата ли се така? Не си козина. С каква? С по-гъст. По-топло. Фото. Защо се сменя козина? Да е фото. Браво! Деца, но ние не срещнахме един от обитателите на гората. Един такъв булкав с дълги уши. Много страхлив. Тя ви ще се назайва. Бяхаме, дайте всички
плодове и зеленчуци, къде ще отидем? Хайде с една песничка да се сбогуваме с гората и да отидем да видим какво има на пазара. Следващата игра, нека разделим плодовете от зеленчуците. Ще се справим ли? Да! Теодорка! Хайде, Теди, ела. Ела да видим какво има в кошничката. Ще дойдеш ли? Айде, ела, ела. Айде, ела, ела. Я да видим какво има в кошничката. Това какво е? Плод. Картоф. Плод или зеленчук е? Зеленчук. Браво! Ето тук, зеленчук. Хайде, Катя Тухинова. Къде е Катинца? Какво е това? Ябълка. Плод или зеленчук? Плод. Браво! Светлизарка, Светлинка, ела. Я бръкни в кошничката. Това какво е? Плод или зеленчук е? Зеленчук? Зеленчук. Хайде, служи го през зеленчуците. Тук през зеленчуците. Аян. Ела, Аянче. После. Това какво е? Плод или зеленчук е? Зеленчук. Добре, постави го в подходящ. Не, там са плодовете. Борянка. Това бой. Я бръкни в кошничката, какво ще извадиш? Какво е това? Банан. Плод или зеленчук е? Плод. Служи го в подходящото панерче. Там са, виж, Бори, тук са зеленчуците, мили, тук са плодовете. Ето при гроздето. Хайде, драго, да излезе. Какво е това, драго? Куса. Плод или зеленчук е? Зеленчук. Излага са. Не плодът, че се обърка нещо. Браво! Драгомире, драго, че си Але, тук идам пазарниче, че споделеска. Всеки спадиш дигава. Който е вадно с цялата на вавати, същата е вава. Дай да питаш. Трябва първо да опиташ. На витамините смени царство, на страта пък господар. Браво! Зеленчуци, който не яде, той го нам не ще напорасе, не ще има нови страни. Всеки ще го победи. Морковчето и карела тук, ряпака, крещи, тя на лук. Лена
земята Лелка. Айде, повтаряй. Аз кадрокосата съм Зелка. За есенната си трошия, 100 туалета ще ушия. Браво на господаря. Аз съм много важен гост, аз съм питен нос. На хлюба, който сваля за застук и спевали. Браво! Щом се правиш таратол с краставици, не влизай с пол. Тези обутите шушони са моите намочени комишони. Браво! И си фанала домата. Сега в есенната надпевара, организирана тук на пазара. Аз домата с пице и влак на купа, като майстор на кетчупа. Хваля хата бабъката, къси има тата, бере ръчета, цанка мъжата. Тази късе. Успокойте се. Не плачете. Не плачете. Не се тревожете. И в супа да ме сложат. И в салата. Аз съм лукът с добра заплата. Йони, хайде. Горда съм била набеда, но летеницата ми прочета. А пък чушка. Чушката свъдлива. И моята... Чушката е свъдлива и моята са стрелните вър. Браво. Под земята се ръста. Слушай. Под земята се ръста. Послушай. Чакам всеки летен дъжд. За децата аз съм много вкусен, всеки ще познае, че съм какво? Картоф. Браво. Нека зеленчуците се фукат, даве зелката и даве укат. Ние сме плодове, вкусни, някой никъде не са. Браво.
да бъде шеф на манделата. Това е капина. Абе, Аз съм майка многодетна, но дечицата си как да сметнат. Щом косето кавеге реневно, да грозит това е време. казват, че съм поспалана. А как съм почелана? Може ли да съм такава? Може да съм такава. Но тиквини без мен не става. Но тиквини? Но тиквини без мен не става. Браво! Аз като идвам с гъла тесна, при всички ви искам да блесна. Мен ма слага захаратура, да торта слага ста глазура. Аз съм лятката смокиня, най-рубена домакиня. Поканени сте, останете, чу на сладко си хапнете. Хайде! Жей се, Величци! Хайде, танца, подвижи. Еднакво важни и полезни за хората и особено за децата. Но никога не трябва да забравяме какво са. Точно така. А сега със следващата игра, която се казва Хапни и отгътни, ще опитаме
плодовете и зеленчуците от пазара. Кай ги има да дойде? Кай аз ще не заставя. Няма. Яко мамайте сега да се отгазни на твоята има. Какво ще забързаш? Айде, айде. Браво! Томат ли беше? Да! Позна. И он е жив това. Няма да подсказвате от публиката. Ябълко. Да. Другите участват в други игри, не може навсякъде да участвате. Тази е вкусна игра. Емре, какво е това? Емре, какво едеш? Позна ли какво едеш? Какво? Салата. Салата! Айде, чудата! Търтърка с някаква игра Банан. Позна, браво! Време е вече да се прибираме. Ние започнахме нашата разходка с песен. Нека се приберем с песен. Хареса ли ви нашата разходка? Да! Вие знаете много, но вече е време да кажем с Богом на есента и да се приготвим. Кого да посрещнем? Зимата! Зимата, точно така.
Ами, мили родители, това беше от нас.